Здравейте, здравейте, прекрасни и слънчеви хора! Много ще бъде интересна, много специална темата ни днес, така че направи си кафенцето или чайчето, това, което в момента е твоето, и наистина се настани удобно, защото това, за което ще си говорим, ще бъде изключително полезно и ще ти даде невероятно усещане за спокойствие. Вероятно ти е направил впечатление, че въпреки че съм човек, който има ясно мнение по повечето въпроси, със сигурност не си ме виждал някъде в интернет или в пространството под каквато и да е форма да споря, да защитавам яростно някаква теза и така да се опитвам да убеждавам дидактично някакви хора за някакви неща. Това се случва наистина изключително рядко и го прави единствено и само когато наистина знам, че то ще бъде полезно да бъде чуто от повече хора. И другото място, където го правя, е по време на нашите семинари, защото когато сте дошли и ми задавате въпроси, когато влизаме надълбоко в темите, които разискваме, именно това е нещото, което е важно да мога да аргументирам, да погледна една ситуация от различни гледни точки, така че да мога да хвърля максимално много яснота и светлина по темата. Да. Защо не хабя на празно енергията си, за да се впускам в безмислени спорове? Преди време бях чел една уникална мисъл на Марк Твен, който казва: ако спориш с идиот, вероятността той да прави абсолютно същото е много голяма. И аз тогава супер много се замислих, супер много се зачудих върху тази мисъл и си казах, защо Марк Твен се е изразил точно по този начин, при положение, че обикновено, когато някой влиза в спор, обикновено го прави, защото има какво да каже, защото има малко по-различна гледна точка от тази на другия, но малко по малко с времето, с така мъдростта, която започвах да натрупвам, с осъзнаването за това как работят законите на Вселената, всъщност осъзнах, че това да спориш просто така е истинска загуба на време. И само си помисли, това е нещо, което наистина го виждаме непрекъснато и навсякъде около нас. Хората спорят на всякакви теми. Философски, духовни, екзистенциални, ако щеш религиозни, политически, спортни. Хората си намират непрекъснато поводи, за да спорят. Но всъщност в повечето случаи, разбира се, не винаги, спора е напълно излишен, защото сега ще ти кажа нещо, което толкова много ще ти даде едно вътрешно спокойствие, едно вътрешно осъзнаване, че ще усетиш една невероятна лекота, която ще се влее в теб. Защо не е нужно да спориш? Не защото ти нямаш своята гледна точка, не защото твоята гледна точка не е правилна, не защото твоята гледна точка не е плод на целия път, който си извървявал до момента и на цялата опитност, която си натрупвал и на всички уроци, с които си се сблъсквал. А защото, така както това всичко, което изборих до момента е валидно за теб, така то е абсолютно валидно и за другия човек в спора. И двамата сте прави. И двамата човека в спора са прави. Не ти ли е правил впечатление, когато наблюдаваш двама спорещи, обаче го правиш отстрани? Когато слушаш аргументите на единия, когато слушаш аргументите на другия и когато си достатъчно безпристрастен, ти осъзнаваш, че всъщност всеки един от тях си има своите аргументи и те звучат напълно логично, напълно последователно, напълно така от гледна точка на човека, който изказва тези неща, те звучат толкова здраво стъпили на земята и толкова здраво логични. Как така тогава се случва така, че като че ли, именно гледайки хората отстрани, които спорят, като че ли ти осъзнаваш, че те буквално нямат сетива, единия няма сетива, за да чуе аргументите на другия, и другия като че ли са му запушени сетивата, за да чуе аргументите на първия. Защо се случва така? Все повече разбирайки, водейки те, все повече в дълбините на законите, които управляват всичко, което е,
тези могъщи вселенски закони, вибрационното осъзнаване за начина, по който функционира Вселената, ти вече знаеш, че всеки човек сам има способността да сътворява своята реалност. И всеки човек сътворява своята реалност спрямо онези дълбоки вътрешни убеждения, спрямо своите вярвания, спрямо нещата, по които вижда света. Светоусещането на всеки един човек определя това, което се проектира в живота му. Съответно, от вибрационна гледна точка, всеки един човек е абсолютно прав, защото в каквото и да вярва, защото в каквото и да е абсолютно уверен, Вселената ще направи така, че то да бъде и да изглежда абсолютно валидно, логично и истинско. Или казано с други думи. Ако има едни супер симпатични, медени и слънчеви хора, които вярват, че живота е прекрасен, то тогава Вселената като че ли ще започне да създава цяла конспирация, така че да започне да довежда, да прави вибрационен съвпад с различни случки, неща, статии, хора, които ще срещнеш и които ще потвърдят именно това, в което вярваш. Ако някой, защото има хора, които го пишат в нашата група, че ги казват, живота е гаден, живота е труден, живота стърже, едва го издържам този живот, няма причина да спорим с тези хора, защото те също са прави. И защото когато човек е абсолютно уверен в това, че живота е труден, че тук сме дошли през някаква страшна мъка и тегоба да учим своите житейски уроци, точно такива доказателства този човек ще получава в живота си. По този начин ще се стича живота му, по този начин ще се случват определени случки, точно с такива хора ще го среща живота, които да имат подобни вярвания и убеждения за това как работят нещата. И по всякакъв начин Вселената ще показва, ще доказва и ще осмисля това негово вярване. Днес, понеже наистина е много специален ден, в групичката ни едно от момиченцата беше написало да много желанията на моята майка да се сбъднат, защото тя е голям кръг в живота. В каквото и да вярваш, ако вярваш, че си голям кръг, ако някой те е убедил в това, че си голям кръг и ти след това си го поел като вярване и си започнал да вибрираш в тази посока, започвайки да вибрираш, малко по малко Вселената е започнала да ти изпраща неща, които съвпадат с твоето вярване. И колкото повече тя ти изпраща неща, които съвпадат с твоето вярване, толкова повече ти все по-дълбоко и все по-усилено си започвал да вярваш, че си кръг. И колкото повече вярваш, че си кръг, толкова повече това ще се превръща в безспорен факт, защото събитията, случките и хората около тебе с всички ресурси, които разполагат, ще ти го доказват хилядократно. Ако обаче решиш, че имаш правото да избираш нещата, в които да вярваш и просто вземеш другото вярване, осъзнаването, че до тук беше твоята къръщина, от тук нататък е време за истинска промяна. От тук нататък е време да повярваш, че ти си късметлия, че чудесата работят за теб, че ти си този, който досега е създавал кръка си и да, ти винаги имаш правото да го направиш, но във всеки един момент можеш да избереш да прережеш тази кръшка нишка, да избереш друго вярване и да позволиш на хубавите неща да започнат да се стичат и да съпътстват живота ти. Ето това и ще се случи. Малко по малко, в началото малко по-бего, малко по-лекичко, ще започнеш да получаваш доказателства именно за това твое ново свое вярване. Така че, когато някой ми каже, че е кръг, аз нямам причина да споря с него, защото съм уверена, че той е абсолютно прав. Защото всичко това, което излъчваш от теб, онова, което даваш, когато даваш вярването, че си кръг, онова и ще получиш. Ще получиш толкова много доказателства за своята кръщина, както и точно обратното. И точно тук е силата на всеки един от нас. Когато спорим, когато непрекъснато се опитваме да настояваме на своето,
Когато с цената на всичко искаме да убедим опонента, искаме да му докажем, искаме да се обясняваме, дори не можеш да си представиш, прекрасно и слънчево същество, каква огромна енергия хабиш. Независимо дали го правиш вербално или го правиш мислено вътре в себе си, доказваш някакви тези, опитваш се да опонираш, опитваш се да спориш с някого. Независимо дали го правиш с думи или в мислите си, ти изразходваш огромно количество енергия, защото се налага да слезеш в друга честота на вибрацията. Когато спориш с някой, обикновено, за да бъдете на противоположни мнения и за да има нужда от спор, вие обикновено вибрирате в коренно различна честота. Когато вибрирате в коренно различна частота, за да можеш да оправдаеш онова, което искаш да му кажеш, ти е важно да започнеш да говориш на неговият език. За да започнеш да говориш на неговият език, ти трябва да слезеш там при него. И изразходваш огромно количество енергия. Ако просто тази енергия избереш да я насочиш именно в посока, няма нужда да спориш. Събери тази енергия и я насочи към това да променяш и да инвестираш тази вибрация в твоите нови вярвания, в твоите нови нагласи и настройки към света. Именно тогава ще направиш нещо истински прекрасно за себе си. Защото, когато осъзнаеш, че абсолютно всеки един човек, каквото и да вярва, той е прав в онова, което вярва. Защото Вселената ще включи целия си ресурс, така че да събере с него, да съвпадне с неговата честота на излъчване, случки хора, неща и събития. Когато осъзнаеш, че този човек точно за това спори толкова ожесточено, точно за това спори толкова настървено много често, защото той е абсолютно уверен в своята гледна точка и в своята позиция. Но ние с теб знаем малко повече. Ние с теб имаме способността да се издигнем над това и да погледнем голямата картина. И когато погледнеш голямата картина и когато осъзнаеш, че този човек е абсолютно прав, ти също обаче си абсолютно прав, защото ти си избрал, ти си упражнил правото си да избереш други неща, в които да инвестираш своята енергия, други неща, в които да инвестираш своята вяра, други неща, в които да инвестираш своята вибрационна плътност, която излучваш от теб, тогава с много по-голяма лекота ще се научиш да приемаш мнението и на другата страна. Ще се научиш да бъдеш все по-толерантен към правото на човек да избира нещата, в които да вярва, макар и да осъзнаваш, че те работят със знак минус за него. Помисли си младостта. Младостта е тази, която спори. Младостта, неопитността, желанието непременно и на всяка цена да докаже своята житейска гледна точка, която именно от твоята гледна точка, от твоето място на развитие е била абсолютно права. Но мъдростта в сравнение с младостта е тази, която, започвайки да трупа все по-голяма опитност, бидейки способна да погледне от птичи поглед, бидейки способна да погледне малко по-голяма част от картината, тя няма нужда да спори. Тя вече става толерантна. И именно толерантността е характерна за мъдростта. Мъдростта, разбира се, това не означава от годините. Има толкова много млади хора, които са безкрайно мъдри и може да видиш и точно обратното. Хора, които вече имат някакви натрупани годинки, но мъдростта все още е нещо, което им обягва. Мъдростта не зависи от тези фактически годинки, които има всеки един човек, а от именно тази опитност, именно нещата, през които всеки един човек е преминал. Но искам да забележиш дори самия ти как се променил в годините. Когато аз изпомня онези мои години, в които бях готова, аз бях човек, който изключително силно се бунтуваше на статуквото, на нещата, които бяха строго сложени в кутийки и в рамки. Сега го правя също. Сега също тази моя способност да се бунтувам, способността ми да мисля така
по свой начин, тя ми помага безкрайно много да отстоявам себе си и своята позиция и своята гледна точка. Но онова, което ме различава от онова момиче, е, че наистина избирам битките, в които да влизам, избирам споровете, в които да влизам. Все повече осъзнавам, че е нужно и важно да давам правото на отсрещния човек също да има своето мнение и да вярва в неговата правота, защото той наистина е истински прав. И прекрасно и слънчево същество, когато осъзнаеш именно тази малка истина, абсолютно всеки един човек от своята позиция, от своята система вибрационно от вярвания, от мястото, на което се намира, от опитността, през която е преминала, всяка една позиция е абсолютно вярна и всеки един човек е абсолютно прав за себе си. Когато осъзнаеш това, ще ти стане толкова леко на душата. Ще усетиш толкова много, че можеш да пропускаш някакви ненужни спорове, без да се налага да се впускаш във всеки един от тях. Да, ти ще знаеш каква е твоята истина. Да, ти ще имаш силата да я отстояваш, но няма да изпитваш тази неистова необходимост непременно да докажеш своята правота, защото ще знаеш, че другия човек в спора от своята позиция, от своето вибрационно място, от своята гледна точка също е прав спрямо мястото, докъдето е стигнал и спрямо мястото, където се намира в момента. И да, тогава идва наистина онова усещане за търпимост, онова усещане за лекота, онова усещане за истинска толерантност. Много често, когато се срещаме и казвате как е възможно да си толкова толерантен човек, ето това е причината. Аз разбирам, аз знам, аз съм била на същото място, аз също толкова неистово съм искала да се боря, за да доказвам правотата си. Сега го правя във вътрешен план, сега стъпвам все повече на себе си и все повече осъзнавам, че всеки един човек около нас, всеки един човек, който ходи по тази планета, има правото на своето мнение и то е абсолютно право от неговата позиция и от неговата гледна точка. Олекна ли ти? Усети ли как наистина това знание освобождава, това знание ти дава като че ли наистина едно усещане за простор вътре в теб? Да, всички са прави. Знам, че звучи абсурдно от гледна точка на обществото, в което живеем, в което всеки се бори да доказва своята правота, но всъщност всеки е абсолютно прав. И колкото повече хора започнат да осъзнават това, толкова повече няма да има нужда от неистови битки, защото когато има битка, обикновено и двете страни губят, независимо кой всъщност е спечелил. Когато има битки, и двете страни рязко свалят нивото на честота на своите вибрации. А когато свалиш нивото на честота на своите вибрации, неминуемо всеки един от двете страни вече е започнал да привлича от по-ниско честотно място, където се намира. Да, избирай мъдро нещата, за които смяташ, че си заслужава да спориш. Прави го тогава, когато си уверен, че с човека, с който общуваш, вие говорите на един и същи език. Няма нищо по-хубаво от това двама души да имат различни мнения по една и съща тема. Но онзи неистов, онази страст непременно и на всяка цена да защитиш своето мнение, всъщност малко по малко ще започнеш да усещаш, че вече няма нужда от нея. Сега бавно и дълбоко вдишай. Вдишай светлината на новия ден, който предстои. Почувствай, че всеки следващ ден заедно правим по една малка крачка напред и нагоре. Заедно правим по една малка крачка по пътя към осъзнаването, към светлината, към радостта. И нека именно такъв да бъде днешният ти ден. Нека да бъде меден, нека да бъде пълен с медени мисли, нека да бъде пълен с медени хора, с които да споделиш твоите медени мисли и нека медени случки и събития да се вливат в прекрасния ден, който ти предстои. Вълшебен да е денят ти, до скоро! Чао-чао!
До скоро!